Седни си удобно и позволи на тялото си да намери своята естествена позиция с изправен гръбнак и отпуснати рамене. Затвори очи, поеми бавно и дълбоко въздух през носа. Изпълни коремът с въздух и задръж за момента. Когато си готова, издишай плавно през устата. Още веднъж дълбоко вдишване, задръж за момент и бавно освободи въздуха. Последно, поеми дълбоко въздух, позволи на корема да се разшири, на гърдите да се изпълнят. Задръж за момент и когато си готова, издишай цялото напрежение. Позволи му да се разтвори. Нека дишането ти постепенно да се върне към своя естествен ритъм. И насочи вниманието си към ходилата, към пръстите и петите. Усети допира им с повърхността под теб. Представи си как в тях започва да се разлива нежна, мека топлина. Тя ги обгръща отвътре навън, позволявайки им да омекнат. Усети как стават спокойни, тежки и напълно отпуснати. Докато топлината се разлива все по-надълбоко, напрежението тихо се освобождава. Позволи на тази топлина да се пренесе към глезените, към пръстците, към коленете и да отпусне всяко едно мускулче. Продължи нагоре, към бедрата, към предната и задната им част. Усети как краката потъват все по-надълбоко и по-дълбоко. Сега и ханшът е обвит от топла вълна. Позволи на тази зона да омекне, да се разшири, да се отпусне дълбоко. Топлината се разнася нагоре, плавни, спираловидни движения. Обгръща корема, като го отпуска. Той става по-топъл, по-мек, по-спокоен. Топлината се разнася и към кръста, долната част на гърба и постепенно обхваща целия гръб. Почувствай как тежестта му се предава на повърхността под теб. Топлината естествено се разлива и към гърдите. И те омекват. Продължава към раменете. Отпускат се надолу и освобождават всичко, което са носили. Разлива се по горната част на ръцете.
към лактите, предмишниците, китките, дланите и пръстите. Почувствай колко са натежали. Почувствай колко са отпуснати. Нежната топла вълна достига до шията и я отпуска. Продължава към челюстта, която се разхлабва без усилие. Дори и устните леко се раздалечават и намират своя естествен покой. Бузите, езикът и клепачите натежават приятно и се успокояват. Челото се изглажда, а вълната се издига чак до върха на главата. Сега цялото ти тяло е напълно отпуснато, спокойно и в дълбок покой. Остави всяка клетка на тялото да се потопи напълно в спокойствието и сигурността около теб. Сега принеси вниманието си към долната част на корема, областта под пъпа, най-съкровенното пространство на твоята женственост. Постави дланите си там. Позволи на топлината от ръцете ти да се разлее в тази зона. Усети допира, усети пулса, усети живота. Точно там, под пъпа, започва да се оформя малка златна светлина, като финна въртележка. Тя бавно и плавно започва да се завърта. Постепенно се разгръща и оформя златен кръг, като сияйна врата, която се отваря пред теб. И сякаш оттам долавяш тих глас, нежен, познат глас, който те приканва да пристъпиш навътре, да влезеш в своя вътрешен свят. Правиш крачка напред и този път чуваш ясно. Добре дошла в Ориента. Озоваваш се в градина и първото ти усещане е ароматът, фин и наситен, жасмин и роза, които се носят във въздуха. Нощта е кадифена. Небето е обсипано със звезди, които блестят като малки обещания. А под босите ти стъпала има каменна пътека. Започни да вървиш бавно по нея. Докато вървиш, поглеждаш към себе си и забелязваш, че си облечена в леки ориенталски одежди. Ефирна материя се спуска по тялото ти в топли, оранжеви златисти тонове. Плътът нежно докосва кожата ти. Около ханша ти има колан с малки звънчета, които тихо потрепват при всяко движение. Косата ти е свободно спусната. Кожата ти сияе в меката нощна светлина. Ти си красива.
Докато вървиш, ханшът ти започва леко да се поклаща, естествено, меко, свободно. Отдалеч долавиш ритъм, дълбок, пулсиращ звук натъпан. Тялото ти започва да следва този ритъм. Стъпките ти стават по-уверени, по-свободни, а красивата одежда се плъзга по земята за теб. Достигаш до открито пространство. В центъра му се издига златисто, оранжев огън, който танцува нагоре към нощното небе. Луната свети ярко над него. Сякаш луната и огънят са се слели в едно общо сияние. Приближи се и усети топлината върху кожата си. Музиката вече става по-ясна. Ритъмът пулсира дълбоко, земно. Позволи на тялото ти да започне да се движи. Принеси тежестта от единия крак към другия. Позволи на коленете да омекнат. Позволи на ханша да започне да се движи в мек кръг, плавно, като вълна в топло море. Усети как областта под попа започва да се стопля. Огън се разгаря там, от вълните в ханша. Ръцете ти бавно се издигат първо до нивото на сърцето и после нагоре към небето. Китките ти са меки, пръстите живи, ръцете се движат като вуали във въздуха, като топъл вятър в нощта. Позволи на музиката да те води, без усилие, без контрол. Плавно, свободно. И усети удоволствието от това да бъдеш в тялото си. Усети радостта от движението. И танцувай. Танцувай в нощта, под звездите. Танцувай за себе си.
сега постепенно забави ритъма. Позволи на кръговете на ханша да станат по-малки. Нека дишането се върне към нормалния ритъм. А ръцете да се отпуснат край тялото. Сега сакралният ти център сияе в топъл, оранжев цвят. Мек, жив, пулсиращ. Ти върна правото си да чувстваш. Кажи си мислено: моята енергия тече свободно. Аз съм жива. Аз съм в тялото си. Градината започва постепенно да се разтваря и пред теб отново се появява каменната пътека. Тръгни към нея с няколко бавни крачки. Към сияещата златна спирала в далечината. Тя те очаква. Приближи се. Когато си готова, премини през нея. Върни се към тялото си, тук и сега, към опората под теб. И усети как златната светлина се прибира в областта под пъпа и усещането, което току-що изживя, остава вътре в теб. Насочи вниманието към пространството около теб. Поеми дълбоко въздух. И издишай. Раздвижи пръстите на ръцете. Раздвижи и пръстите на краката. И когато си готова, бавно отвори очи.